Павло. Още една. Ма те ги правят вътре, явно ще произвеждат. Имаме лаборатория за такива работи. Добре. Може да се осветите ли? Още една. Да стига да е. Четири. Сега искам някой мега нацепен мъж да дойде за финал. Няма да има обаче. А, не, не. Не. Ау, това вече ми се струва. Пет. Като гледаме как скъсява дистанцията, ще се повече. Шест. За първи път виждам. Ау. Ех, Нико, пилон да си. Mm-hmm.